Здравейте всички! Здравейте! Аз се казвам Филип, а това е моята ко-водеща Виктория. Днес сме се събрали по повод един наш проект, който се финансира от програма Европа. Проектът се казва "Разчупи мълчанието" и неговата основна цел е младите хора да говорят за насилието или всъщност срещу насилието. Защо не е хубаво да седим безучастно, когато видим насилие, и какво трябва да направим, когато сме свидетели на насилието под какъвто и да е вид той, за вас най-вече в училище. Моята по-водеща, всъщност, доколкото разбрах, има един много интересен клуб в това училище и затова сме го избрали 23-то средно училище Жолио Кюри, за който клуб тя ще ви разкаже малко повече. Добре, не знам дали сте чували, най-вероятно да, за приятел за изслушване. Той започна още преди 3 години, като е по организация Ревис, и започнахме първоначално с влизане в 8 класове. След известно време решихме да го разпространиме и да влизаме в повече класове, да им помагаме, но първоначално инициативата да влизаме в 8 класове беше заради, както знаете, COVID-19 и това, че на социалното ниво на децата вече не е било толкова добро, както преди, и решихме да влизаме в началото на годината в тези класове и да правим игри за сплотяване. По-нататък, когато започнахме и с другите класове, започнахме да са по-свързани с игри специално за техния клас, или ако има някакъв проблем, дори индивидуални срещи сме имали, за да можем да подобриме тяхната социалност или винаги зависи от проблема. Правим игри специално свързано с проблема. След време започнахме да ходим и в други училища в София, за да ги обучаваме, да им показваме нашия проект и да го разразнем на друго ниво. И след известно време получихме покани за извън София в Панагюрище, където го представихме там нашия проект, и след това в Сливница. Видяхме много голяма позитивност от учениците там и като цяло сме виждали в нашето училище. Смятам, че сме помогнали до някаква степен. Разбира се, не може всичко да бъде напълно добро, но да, започна още преди 3 години и ако мога да покажа нашия екип, ето там е. Ако може да излязат, да дойдат, да се мога да покажат. вдигнете ръка. Да. Това е Калина, Ивайло, Мартин, Момчи, Джули, Орес, Илия и Мария. Да, може да се приберете. Всички видяха, че сте проекта "Приятел за изслушване". Имаме нови, естествено, тъй като тази година по-голямата част от стария са 12-ти клас и решихме да обучиме някои от 9-ти, 10-ти клас. Аз много искам да благодаря на учениците от 94-то училище, които днес са тук, и на техните класни ръководители и учители, че ги доведоха и че участват в това наше събитие. Всъщност, най-голямата цел на нашия проект е да накараме младите хора да говорят за насилието. За това именно той се казва "Разчупи мълчанието". Затова ние сега ще тръгнем и ще се поговорим малко по-отделно с вас за насилието. Аз имам, тук съм си набелязал още от самото начало едно момиче и искам да я питам: ти какво ще направиш, ако на насилие? По принцип, ако видя на някой да налага това на някой човек, разбира се, че първото нещо, което ще направи, да се обърна към някой. Кой е този някой, към който трябва да се обърнеш? Ако нямаме телефони, по принцип, може да се обърнем към случайен минувач. А пък ако сме с мобилните ни телефони, може да се обадим на 112. Ти става свидетел на насилие? За сега не. Да не става. В училище случва ли ти се да ставаш свидетел на някакъв вид насилие? На обиди, на подигравки? Това според тебе не е ли някакъв вид насилие? По принцип и това е така, но не чак до толкова голяма степен. Виж сега, значи всъщност свидетел и може би сега този разговор ще се замислиш малко повече. Разбира се, аз винаги помагам на можещите и на по-бедните.
така нататък. Много ти благодаря. Само как се казваш? Рая. Ето сега давам думата на Вики, която ще продължи. Браво! Добре, нека да продължим към другото училище. Искам да попитам дали си бил приятел с някой, който е бил тормозен по какъвто и да е било начин. Да, бил съм. Добре, решил ли си да му помогнеш или да го питаш как е реагирал и как си разбрал всъщност, че е бил? Аз винаги съм го пазил и ще продължавам да го пазя. Бил ли си приятел с някой, който тормози, но ти си бил приятел с него? Да. И по някакъв начин опитал ли си да промениш неговото мнение? Имал ли си някаква връзка с цялото нещо? Не съм имал връзка, но съм го спирал винаги. Благодаря. И как е вашето име? Мартин Миречев. Сега аз тук ще се насоча към клуба. Кой от вас иска да си каже? Аз съм Джули от 9-ти клас и съм от новите от клуба. Много искам да помогна на хората, които са в трудности и смятам, че мога да дам някакви съвети и да помогна. Къде най-често младите хора са потърпевши на насилие? Зависи от човека, но според мен в училище най-често срещаме тормоз и насилие, като според мен подигравката е вид насилие, колкото и да го правим без да се осъзнаваме. Също в къщи зависи от родителите, може и те да ни... И при тях да има вид насилие, но това естествено зависи от родителя, от семейството и така нататък. Но какви са твоите съвети към младите хора? Към младите хора, ако са свидетели на насилие, веднага да съобщат на полиция или на някой, който има доверие и може да им помогне, независимо дали жертвата е приятел или познат. Ако аз съм лично жертвата, бих се опитала да избягвам от насилието, да разреша проблема и да се отърва от самото насилие. Супер, благодаря ти много. Давам думата на Вики. Тук има едни млади момчета или който си избрала всъщност. Ще попитам един от тях. И първо, кой клас си? Аз ли? 7. Добре. Вие сте малки, освен... какъв вид насилие си среща, освен вербален и физически? Като цяло, само в училище, като повечето се карат, обиждат, някои даже понякога стигат и до бой. Така ли? Ти бил ли си част от тези конфликти? Аз се опитвам до някъде да ги избягвам, но да помагам на хората, които са жертва в случая. И как по-точно? Примерно, ако някой се опита да набие някой, като цяло аз се опитвам да спра човека. Добре, благодаря. Как се казваш пак? Евдоким. Благодаря. И сега пак към Филип. Според тебе, онлайн има ли насилие? Да. Свидетел ли си на онлайн насилие често? Често не. Какви са формите, в които то се изразява? Подигравки в коментарите или гадни неща в съобщенията? Да, съобщения, коментари, сторита. Станахме свидетели на една грозна гледка преди няколко дни с едни момичета, които се бият по телевизията, го даваха. Как това нещо може да се избегне? Като хората се научат да си решават проблемите с говорене, а не с бой. Супер, много добър съвет. Какво е твоето послание към младите хора, за да намалим насилието? Моето послание е да си оправят проблемите с говорене, а не с бой. Благодаря ти много. Ти искаш ли да кажеш нещо за онлайн насилието? Аз лично не съм била... не съм ме насилвали онлайн, но съм била свидетел на мои близки хора, които са и със сигурност не е приятно.
И нали, онлайн насилието се изразява в заплахи, съобщения, разпространяване на излагащи клипчета. И мисля, че за да се предотврати този проблем, можеш първо, когато някой те заплашва, да го блокираш и после да се обърнеш към някой опитен възрастен или приятел, или все има някой, който да ти подаде ръка в такъв момент. И да. Това ли е най-честата форма на насилие сред младите? Ами със сигурност има много насилие и в двете форми. Не мога да определя коя е повече, но да, може би наистина онлайн. Лично твоя опит като свидетел? Ами да, онлайн съм виждала повече случаи. Добре, много ти благодаря. Здравей! Кой клас си? 7. Добре, може да попитам за тормоза извън училище и на какъв си ставала свидетел и какво е твоето мнение по въпроса? Ами, когато бях в 6-ти клас, ходих на занимания след училище. Там имаше една група от момчета, които тормозиха едно малко по-едро момиче и те обиждаха веднъж, даже бяха бутнали и тя падна на земята и се удари лошо в ръба на масата. Тогава беше първия път, когато го видях това насилие. Тя после ми разказа за другите пъти и веднага аз отидох при госпожата. И тя веднага, разбира се, направи нещо, говори с родителите. Няколко дни по-късно ги видях отново да обиждат момичето. И тогава вече беше към края на годината. Затова отново помолих момичето да дойде с мене и тя обясни сама на госпожата и ги оставих сами. И след това вече не знам какво е станало. В следващите няколко дни момчетата не дойдоха на заниманията. Много благодаря, беше много хубав опит, който разказа. Аз се сещам за една статистика, че 70% от хората, които през живота си ще направят някакво тежко престъпление, започват от животни. Има ли някой от вас, който иска да каже нещо за насилието на животни, защо то е правилно? Ето, идвам при тебе, кажи си мнението. Според мен това не е човешко и го правят само хора без сърца. Всъщност, това е много емоционално за хората, защото някакси животните няма как да се защитат. По принцип хората гледат само да насилват неща, които не могат да се защитят. Животни или хора, няма значение. Да, всъщност така е. Всички много добре знаем, че най-често жените са жертви на насилие. Това е абсолютно вярно твърдение. Много ли е трудно, ако станеш свидетел на насилие над животни, да реагираш по някакъв начин? Ами, честно казано, не знам как ще реагирам, защото по принцип не мога да го понеса, но ще се опитам да помогна. Всъщност, някой от вас иска ли да каже нещо за насилието, срещу насилието? Някой има ли мнение по въпроса, който иска да го изрази? За всичко, което говорихме до сега? Добре, за гостите ни на това училище имате ли някакво наблюдение? Мисля, че той доста добре говори, така че може него да го разпиташ. Добре, здравей! Здравей! Добре, може ли да ми кажеш твоето мнение по въпроса на насилието? Може да е извън училище, онлайн и дори домашно. Каквото си забелязал? Значи насилието не е решението и според мен това не е правилно да насилваш някой, който не може да защити. Добре, това някъде виждал ли си го? Ами до сега не съм ставал свидетел и се надявам и да не бъда. Добре, ако все пак станеш свидетел, какво би направил в такава ситуация? Ами ще се опитам по някакъв начин да го предотвратя и само за това се сещам. Имаме няколко човека, които държат едни плакати, да излязат тук отпред, да ги видим. Ти също го държиш. Това отговаря на въпроса какви са видовете насилие. Така. Някой от тези видове насилие изненадва ли те? Кой най-много така поражда някаква емоция в тебе? Не ме изненадват. Най-вероятно психическото и физическото са тежки. Има ли някои от насилията,
които така са по-близки до тебе, тъй като, да речем, си била свидетелка на нещо такова? Била съм свидетел на физическо насилие. Искаш ли да разкажеш малко повече? Не. Добре. Благодаря ти много. Как се казваш? Мария. Благодаря. Ами всъщност аз ще ги прочета. Това са различните видове насилие, онлайн, насилие над животни, емоционалното насилие, вербалното насилие, физическо, икономическо и психическо. И всъщност тук имаме какво трябва да направим, когато станем свидетели на насилие. Говорим, да потърсим помощ и да покажем на човека, че той не е сам, а ако ние сме жертва на насилие, да знаем, че не сме сами, че винаги има кой да ни помогне, че винаги може да се обърнем към някой. Здравей! Здрасти! Кой клас си? Седми. Добре. Може да ми кажеш дали някой от тези вид насилие е изненадващ за теб? Ами, като цяло, никой от тях не е изненадващ за мен. Очаквани са всичките. Добре, а кой най-много си виждал в живота, около тебе, дори и в социалните мрежи, ако си срещала? Над животните. Добре, какво ти е мнението по този въпрос? Ами, че не бива да се убиват невинни животни без причина. Добре, ако видиш как хора убиват невинни животни, какво би направила в такава ситуация? Ами, по-точно бих се обърнала към някой, който знае какво да направи в тази ситуация и някак сигурно бих се опитала да защита, да помогна на животното, което е в нужда. Много благодаря. Как се казваш? Соня. Благодаря. Разчупи